грижа не само за производството в своите лозови масиви, но и за чистотата на околната среда, Вила Юстина е новатор и в тази област. Тук въвеждат в действие системата REM-DRY за устойчиво управление на отпадъчните течности, които съдържат продукти за растителна защита. Как работи REM-DRY? Системата се състои от резервуар и мобилна платформа за почистване на машините, които се използват за третиране с пестициди. В крайна сметка от течностите, с които се измиват резервуарите на пръскачките и от остатъчните количества продукти за растителна защита, след обработка в инсталацията остава сух отпадък, който може да бъде предаден за по-нататъчно съхранение от специализираните фирми. А какви са ползите за фермерите? Резервуарът и почистващата платформа REM-DRY не се нуждаят от закрепване върху бетонна повърхност. Минимизира се количеството на остатъците за изхвърляне. Системата изисква минимална поддръжка и е дългосрочно решение за управление на течните отпадъци в стопанството. Позволява на производителите да прилагат на практика изискванията за устойчива употреба на пестициди, като предотвратяват замърсяването на водата. Да, здравейте, казвам се Стоян Пиргозлиев, работя за Синджента. Ръководител съм на направление устойчиво земеделие за част от Източна Европа. Част от моите задължения са да промотирам устойчиви земеделски практики, а част от тия земеделски практики са практики свързани с устойчивата употреба на пестициди. В момента ви представяме системата REM-DRY, която е един ключов момент при правилното управление на остатъчните количества разтвори след пръскане и след почистване на оборудването и пръскачките, които са били използвани по време на пръскане. Системата REM-DRY е създадена в Италия от фирмата EcoMembrane и UptoFarm с подкрепата на Syngenta. Тя се състои от два основни компонента, от поливинилхлоридна платформа, където почистването на машините, използвани при пръскане, се прилага, и контейнер, който е изпарител, който на практика след почистване на оборудването за пръскане съдържа този разтвор, който има пестициди в него, и на базата на изпарение, след приключване на пръсканията в края на сезона, се получава един тънък слой концентрат, който се предава в центровете за унищожаване на токсични отпадъци. Системата REM-DRY е като част от многото устойчиви и екологични проекти, които Syngenta води. Също така системата REM-DRY много добре може да се прилага като част от препоръките, свързани с директивата за устойчивата употреба на пестициди в България. Това в момента, което показвам, е първия такъв проект с системата REM-DRY. То е като съвместна работа между Syngenta България и винарната вила Юстина в село Устина. Това не е нещо необикновено за Европа. Преди няколко години беше разработена една друга система, която е базирана също на изпаряване. Се казва Heliosec. Тя се произвежда във Франция, но тази система е значително по-трудоемка и по-скъпа и не дава голяма възможност за мобилност на подобна система, на такъв изпарител. Докато REM-DRY е пак на база изпарение на остатъчните количества течности с пестициди, но дава възможност за по-лесното преместване на системата на едно или друго място в фермата, за да може да създава удобство на фермера. Целта на Syngenta с представянето на тази система е да даде възможност на фермерите да постигнат по-добро решение в устойчивата употреба на пестициди, което довежда също до опазване на околната среда. За момента е добре, който би проявил интерес към системата REM-DRY, да се свърже с представители на Syngenta, които ще му помогнат да закупи такава система. Произведа се в Италия, така че ще бъде произведена и внесена от Италия в България. REM-DRY ще бъде в полза на всеки земеделец у нас,
за който грижата за чистотата на околната среда е приоритет. Именно с тази цел REMDRY се пуска в действие тук, в Вила Юстина. Това е следващата стъпка след събирането и издаването на отпадъците, опаковките от препарати за растителна защита за рециклиране. В производството понякога остават минимални количества работни разтвори, които няма къде да бъдат изхвърлени, или измиването на самите пръскачки, по които е полепнал продукт. И решихме да бъдем изцяло екологични. Затова предприехме стъпката към депото за химични отпадъци, като шлаката от него също ще бъде издавана на фирмите, които преработват опаковки.